София е от малкото градове в Европа, които са на едно място от повече от 2000 години. И това е много сериозно културно натрупване. Наистина много малко градове в Европа имат такава културна история. Но другото, което прави София наистина особено привлекателна, за да стане столица на културата, това, че тя е някакси нов град. В смисъл, тя е един освободен град, а в един освободен град има много повече надежда. И сега се възражда, а в едно възраждане има голяма надежда. И аз мога да кажа наистина с цялата си отговорност, че в момента в изкуството в София има голямо възраждане. Културата е в София. Дори екстензивно струпано, просто е в София.